Едни от най-елитните бойци в света се събират тази събота в Колодрума в Пловдив за грандиозно ММА шоу. Сред тях е и скалата от мускули Джон Демел Разрушителят, който обичайно разбива противника си в първите секунди на битката. Друг любопитен факт за него е, че той винаги излиза в клетката, придружен от гайди, точно ето така. Джон Демел Разрушителят и Атанас Шопов, който ще придружи големия боец в събота в Пловдив са мои гости. Здравейте и добре дошли. Много се радвам да ви видя отново. Аз също. В събота ти предстои една битка. Какви са очакванията ти? Как върви подготовката ти? Yeah, November the 19th, Saturday. Да, 19 ноември, събота. It's going to be a big fight. It's going to be a good fight. Ще бъде една много голяма битка. We're bringing over a really good opponent. Имам един много добър противник, бразилец. Той ще се оказва велик. Очакваме да бъде велик. Ще видим как ще се случат нещата, но подготовката върви много добре за сега. Ще бъде грандиозно шоу. There's some brilliant fights coming up. И ще има някои много изненадващи битки. Със сигурност ще гледаме и наживо в ефира на канал 3, в петък в 19:30 е официалният кантар, а в събота и всички битки от SFC. Кажи ми, обикновено излизаш с гайди, видяхме го и във Варна. Защо точно гайда? It's something that obviously how can I put it to you? It's the cultural side of things. When I come to Bulgaria, it's not my home country. Това е нещо, което аз правя винаги, когато идвам в България. Когато дойда, това не е моята родна страна. And when I hear the bagpipes, но когато чуя гайдите, puts me in the right mood. When I'm in Bulgaria, the cultural side of things, the historical side of things. Това ми дава една нагласа, в която аз потъвам. Историческото минало на България, всичко това свързвам с гайдата. Yeah, and I sort of, how can I say to you? It gives me power, it gives me strength to listen to it. Това също ме зарежда, дава ми сила, дава ми... Reminds me of the warriors from the past. Дава ми устрем и ми напомня за големите боеве от миналото и войни от миналото. А това суеверие ли е или по-скоро правилната настройка за теб? Is this a kind of a superstition or this is just something that puts you in the mood? It puts me in a mood, but това ме настройва, просто ме настройва. Yeah, now I think, like I say, as I'm fighting in Bulgaria, having that както sort казах, сега ще се бия в warriors България. mentality, the stories of Spartacus, etc. И Yeah, това свързвам с историята с Спартак. Yeah, it's I wouldn't say it's it just puts me in a mood. It puts me in the right frame of mind for the fight. I zone in on what I'm doing, and like I say, maybe I sort of draw my power from the music. Не бих казал, че това е някакво суеверие, но както вече казах, това ме зарежда. Тази музика просто ми дава енергия да се бия. Във Варна, преди твоето излизане, сестра ти те поздрави с една песен. Знам, че в Пловдив тя отново ще бъде до теб. She will be with you again on Plovdiv. Yeah, she'll be there. Yeah, да, ще дойде. Ще дойде и ще пее отново. And, after the bagpipes, yeah. Знам обаче, че е различна песента, която ти е посветила този път. I know that she will be singing a different song devoted for you. Yeah, we're going to stick with the same kind of music, but yeah, different ще бъде song. същия стил музика, но да, разбира се, ще бъде различна песен. Интересно е, че организаторите от Combat Promotion всъщност направиха един конкурс, обявявайки, че търсят най-добрия гайдар в България, който да придружи Джони. Това си ти. Как реши да се включиш в това предизвикателство? Просто видях в интернет, че са обявили такъв конкурс. Изпратих едно мое видео и се оказах аз човек. Ти си най-добрия гайдар в България. Голямо признание. Кажи ми, от кога свириш, от кога датира любовта ти към гайдата? Може да се каже, че от дете. Още от първи-втори клас съм започнал обучението си и така съм продължил в училище, което съм завършил
Широка лъка музикално училище, след това музикална консерватория, висше образование. И така и до ден днешен продължавам да свиря. Чудесно. Пожелавам ти успех. Благодаря. Джон, връщам се отново на теб, защото любовта ти към България е безспорна. Още един факт, свързан с теб, освен че разгромяваш противника в първите секунди на боевете, е, че излизаш и с българския трибагреник на твоите шорти. Това защо? The Bulgarian flag on my shorts. А българското знаме на панталоните ми. I feel close to Bulgaria. Аз се чувствам много близък до България. Like I said, I was born in England. Както казах, роден съм в Англия. I've come to Bulgaria and since I've been here, I think Bulgaria made me as a fighter. Но откакто идвам в България, мога да кажа, че всъщност страната ме изгради като боец. Хората, самата страна, подкрепата, която получавам тук. Bulgaria definitely accelerated my career and it made me the fighter that I am. България наистина изгради кариерата и ме направи боецът, който съм в момента. And I feel more at home in Bulgaria than I do in England. И аз дори се чувствам повече у дома тук в България, отколкото в Англия. И какво друго ти харесва в България? Знам, че имаш афинитет към красивите жени. За тях какво ще ни кажеш? I don't want to talk about that. Това няма да говоря. No, yeah, the Bulgarian women are beautiful. That's right. Разбира се, българските момичета са много красиви, така е. The scenery, the country is beautiful. Страната е хубава, всичко в нея ми харесва. You look into the folklore, the history of the country is beautiful. Фолклора, историята, всичко много ми харесва. Yeah, I enjoy being here. И много обичам да съм тук. Имаш ли заявка за събота? Колко секунди ще ти трябва да разгромиш бразилеца? Something for Saturday? How many seconds you would need to just destroy your opponent? The Brazilian. This is a very different fight for me. Това ще бъде много трудна битка за мен. Because I love to stand up. Защото аз обичам да се изправям. And knock people out. И веднага да повалям противника. This guy is a Brazilian jiu-jitsu. Но този човек е бразилски джиу-джитсу. Той това се бори, това практикува. That's what he's good. He's good on the ground. Той е много добър на земята. I don't think it's going to be as quick as usual. Така че не мисля, че ще бъде толкова бързо, както обикновено. But the end result will be the same. I'll win. Но със сигурност ще спечеля, това ще бъде крайният резултат. Пожелавам ти успех, ще те гледаме в събота в Пловдив, 19:30 часа в Колодрума. Изпращам ви. Видяхме скалата от мускули Джон Демео, а сега да видим и нежното женско присъствие на боевете в събота. Ще поканя при мен Анита Доганова, заедно с Радост Гънчева от школа Богатур. Всъщност това е начинът, по който Анита излиза на боевете. Благодаря ви, изпращам ви, за да посрещна и нежното присъствие на ММА битките. Благодаря, thank you! Изключително ми е приятно да ви посрещна и вас сега в студиото. Здравейте, как сте? Здравейте. Добре. Анита, подготвиш ли се за събота? Как върви подготовката за боевете? Ами подготовката вече е към своя край. Тази седмица е последна с по-леки тренировки. Какво включват тези тренировки? По-леко ми повече кардио упражнения, повече техника, доработка на техниката, това, което съм тренирала. Срещу какъв противник се изправяш този път? Във Варна видяхме, че разгроми англичанката, щупи ръката и това нежно създание, дами и господа, не знам как се случи. Ами и аз самата не точно кога се случи, да. За съжаление, сега все още не знам срещу кого ще се изправя, тъй като противничката ми в последния момент се отказала и сега се търси нова. Хванало е страх да знаеш. Не знам, не мога да, няма как да знам аз. Излизаш в клетката, придружена от Радост, която е част от Богатур, древнобългарската школа за бойни изкуства, или как точно да опишем Богатур всъщност? Богатур, абревиатурата е школа за оцеляване. Иначе сме сдружение с нестопанска цел. Школа Богатур, всъщност, това, което правим вътре в школата, това ли да обясня? В самата школа се учим общо взето да следваме пътят, посланието оставено от древните ни предци. Да изповядваме техните морал, ценности, като всъщност запознаваме аудиторията. Най-вече сме насочени към младежите, подрастващите, малките дечица, с древните бойни похвати, оръжия, снаряжение, облекло,
бит култура, така както те са живеели всъщност. Знаете, ние сме наследници на номадски народ, яздили са коне, така че децата, които тренират при нас, яздят, стрелят с лък, въртят бич и дори се сражават с бухалки. Всъщност, това, което сме ние с Ани, сме така седнали една до друга, сме доста различни, но паралелът, който прокарваме двете, е един и същ. Тя показва един съвременен млад боец, как трябва да изглежда българската жена и каква е тя всъщност. И хубава, и нежна, а в същото време силна и можеща, борбена, което са едни много присъщи качества на българката. Аз това, което се опитвам да извадя с образа си, начина по който се обличам, това, което правя, уменията, които притежавам, е да покажа такава каквато е била тя в миналото и че така много често е намирала равностойно положение сред мъжете. Трудно си го е извоювала това. Като каза как вие в Багатур всъщност учите децата на прабългарските занаяти, спортове и начин на живот. Да, абсолютно. Анита е един съвременен учител. Ти си детска учителка, нещо, което изумява всеки път. На мен също ми е трудно да повярвам. Как се насочи към ММА боевете от педагогиката? По-скоро първо беше любовта към бойните спортове, отколкото към педагогиката. Как се насочиха ми? Аз винаги съм тренирала от малка. Тренирала съм плуване, тренирала съм волейбол. С бокс започнах да се занимавам на малко по-късен етап и след бокса в последствие се появи ММА. Така като моя страст и това, с което искам да правя и да се занимавам от тук нататък. Добре, да не е много женски спорт. Защо да не е женски? Жените също защото могат вие да си се биете, наистина. Така е. Искам да ти кажа, че първи ми досег с ММА във Варна беше, аз бях скандализирана. Аз си мислех, че това е нещо ала кетч, някакви бутафори, обаче се оказа, че има кръв, сълзи, пот и така. Така е, това е спорт. Жените също имат... Не изпитваш ли страх? Няма ли чувство за такъв инстинкт за самосъхранение, който се обажда в теб? Страх има, разбира се, който ми помага да подходя към мача. Страх винаги има. Страх има в битката, страх има преди нея, страх има след нея. Страха винаги е неизменна част от боя, така да се каже. Няма как да излезеш и да се биеш без да те е страх. Кажи ми, как реагират твоите ученици? Знаят ли те всъщност с какво се занимаваш и че участваш в ММА боеве? Моите ученици са много манички, те са още в детската градина. По-скоро родителите са доста изненадани. Приятно изненадани от факта, че се занимавам с ММА и пожелаха ми успех в предстоящите състезания и от тук нататък. А какво ти помага от ММА битките, което прилагаш при децата, или са тотално две различни области? Са две различни неща, няма как. Единството, което ми помага, това е спокойствието, дисциплината, която ми налага спорта, като цяло ММА. Същата дисциплинирана съм и в своята работа. Добре, къде се чувстваш най-силна, когато си в клетката? Най-силна? Разбрахме, че достатъчно комфортно ми е. Независимо по какъв начин. Да, независимо какъв начин. Дали ще играта в стойка, дали ще играта на земя. Уверена съм достатъчно. Добре, пожелавам ти успех. Благодаря. Успехи на вас с школата. Благодаря. Ще гледаме огромния спектакъл, от който сте част в събота на живо по канал 3 в 19:30. Продължаваме след минутка. Вижте темите, които предстоят до 17 часа. Във всеки следобед с Криси ще видите още коя фаза е Луната, какви послания ни носи и за какво да внимаваме, какво вещаят звездите за седмицата и за кои зодии тя ще е най-успешна. Най-точната прогноза от личния ни астролог Люмиер. На Международния ден за борба с диабета, какви са резултатите от двугодишната кампания на Асоциация Докосни дъгата в подкрепа на хората с захарна болест. Инициаторите баронеса Денислава Ангелова и Петя Раева споделят благотворителния си опит в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата фейсбук страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.